В емисията ще видите. Има сигнали за корупция срещу депутати от всички политически сили. 9 часа годишно първокласниците ще изучават правилата за пътна безопасност. Президентите на Франция, Великобритания и Канада се ангажираха всички момичета по света да посещават училище до 2030. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. Млад мъж загина нелепо, скачайки от балкона си заради опасност от пожар. Инцидентът се случи на улица Хаджи Димитър в центъра на Бургас. Нелеп битов инцидент е станал причина за фаталния край на младия човек. В избата с един шлаев търках едни железа. Имаше и стереопор. Без да искам подпалях стереопора. И стереопора дима тръгна по коридорите. И аз избягах, защото не мога го загаса. Стереопор пуска отровен газ. И той влезе в коридора. Стереопора и човека на третия етаж е отворил вратата вместо да я затвори. И го задушава. И той скочил. Виж го. Ето е втория етаж. По другия тераса скача, обаче как скача с главата на глава. Загиналият е гръцки гражданин, който отскоро живее в Бургас. 32 годишен беше, жени се за една туркиня много хубава, има дете, има, обаче се развеждат преди 3 години. Идва като в Бургас като IT специалист, програмист. Прекрасно момче и се замина за нещо. Хората от кооперацията бяха в шок от инцидента. Никой не може да си обясни защо и как 32-годишният мъж е решил, че животът му е застрашен, за да скочи панически от балкона си и да загине. Самият пожар е бил потушен за няколко минути от пожарна кола. На мястото полицейски служители извършваха оглед. Въвеждат 56 часа годишно за безопасност на движението, което ще се учи в час на класния ръководител. Новите програми са утвърдени от Министерството на образованието и науката. Според експерти обаче, тези часове са недостатъчни и едва ли ще има очаквания от тях ефект. Часовете по пътна безопасност в училищата ще са в рамките на часовете на класа. В първи клас са предвидени най-малко 9 часа годишно. Децата във втори, трети и четвърти клас – 6 часа. В пети, шести и седми клас – 5 часа. В първия гимназиален етап до 10 клас – 4. Според експерти обаче тези часове са недостатъчни предвид тревожната статистика през последните години. Ако сравняваме часовете в България по безопасност движение с тези, например, във Франция, напълно недостатъчни и естествено резултатите се виждат по пътищата. Например, в тази учебна година някъде около 30 на деца, става просто до 18 години, по различни причини са загинали по пътищата и не са влезли в класните стаи. Още по-малко пък са часовете при най-големите ученици след 10-ти клас. Там в учебната програма е заложен само един час по безопасност на движението. Там наблягат в долекарската помощ и агресията по пътищата. А те са вече годни, 10-ти клас, имат право да се явят на изпити за мотоциклетисти, за мотопедисти, което естествено е недостатъчно. Затова и според експертите най-удачният вариант, за да могат да усвоят основните знания по пътна безопасност, е така наречения френски модел. Там часовете по пътна безопасност, освен че са повече, са заложени и като задължителни в учебната програма. Тук обаче те ще бъдат в рамките на часа на класния ръководител. Аз съм бил учител и знам, че когато започне часа на класа, повечето време отива за дневника, за бележниците, за мероприятия, които трябва да се правят с класа, проблемите на класа и някак се формално трябва да премине и тези теми по безопасност на движението.
В рамките на одобрената от Министерството програма в часовете по безопасност на движението, децата ще учат правилата за движение по пътищата в ролите на пешеходци, велосипедисти или пътници, както и правилата за сигурността при престой на автобусна спирка за безопасните места за игра. От Министерството на образованието са подготвили и насоки за учителите, които са с определени пътни казуси и сюжетно-ролеви игри да привлекат вниманието на децата към темата. Ще се използват дидактични или компютърни игри, игрови тренинг, експерименти и практически упражнения. В обучението могат да се включат родители, както и специалисти от Пътна полиция, Института по пътна безопасност, Съюза на българските автомобилисти и Българския червен кръст. Стържества в Карнобат отбелязаха празника на града. 26 септември Православната църква посвещава на Свети Йоан Богослов. Светецът се почита като закрилник на града. Празничната програма за празника на Карнобат започна с тържествена сесия на местния парламент. На нея бе удостоен с приза почетен гражданин на Карнобат, художника Ролан Шнеевайс. Кметът Георги Димитров връчи почетното отличие на един от най-известните български художници. И да върши славата на Карнобат. Знам, че това ще го пазиш даже повече, отколкото пазиш собствените си творения. Тук имаме една символична парична награда. И вимпела на Карнобат. Едно съвпадение, герба на Карнобат и вимпела са автор Ролан Шнеевайс. Роланд Шнеевайс е роден в Германия през 30-те години на миналия век, но целият му съзнателен живот протича в Карнобат. Шнеевайс е автор на герба на града, както е вдъхновител на няколко знакови проекта за града. Ходих по света, къде ли не. Но тук ми е мило, романтично. Този мравоняк от хора и коли по света вече създава един такъв стрес, че се нуждаеме повече сред природата. И сега съм рисувал повечето пейзажи и това карнобатския така. С баирчетата, защото с северните страни рядко се среща някой хомче или някоя могила. Днес на празника на град Карнобат имаше гости от Рибарск, Ярослав, Русия, Хайрабулу, Турция, както и представители на Националното сдружение на общините в Република България. Празничната програма на града продължи на площада пред читалището. Там сливенският митрополит Йоаники отслужи празнична литургия за здраве и късмет на всички жители на Карнобат. Благослови Господи този град, за да процъфтява в него познаването на правата вяра, спазването на Твоите заповеди и преуспяването в християнска добродетел. Защото където има тези неща, там царят мирът, съгласието и доволството на всичко изпълнение на Божественото Ти Слово. Кметът на Карнобат Георги Димитров поздрави всички свои съграждани по случай празника. Слънчев ден е. Нашия покровител Свети Йоан Богослов се е погрижил освен за светлината в мислите ни и за светлото слънце над нас. Това прави деня по-празничен и зарежда с енергия, за да можем да преодоляваме трудностите, които ежедневно ни връхлитат. За да се разбираме взаимно и да вървим напред. Здраве желая на всички! Навръх празника кметът не пропусна да спомене и последните събития около града, които бяха първа новина във всички новинарски емисии, а именно затварянето на Винпром Карнобат. Не може да не ни тревожи. Въпросът е, че 2000 работни места в нашия град са под заплахата да бъдат закрити. Че става дума за човешки съдби на повече от 3500 семейства, пряко свързани с това. Няма как да скрия от вас, че имам личен проблем. Защото става дума за сина ми и каквото и да става, аз понасям и радостите, но и тревогите в живота на моето семейство.
все пак твърдо вярвам в разума, справедливостта на нашите системи, правораздавателни, политически. Хората от Карнобат за празника също си пожелаха скоро кризата да отмине и заводът да не затвори, защото много семейства ще останат без прехрана. Не мисля, че трябва да се затваря завода. Много част от хората в този град работят там. Мисля, че... ще търсите работа, ако бъде затворен? Тук в самия град има само две фирми, но предполагам, че няма да има възможност те да поемат толкова много народ, за да работи, толкова много хора, за да работят там. Желаваме най-много на всички граждани здраве и късмет. Празничната програма в Карнобат премина с много песни и танци. Площада пред читалището цял ден беше пълен с хора, които отбелязаха празника. В света на кибератаките няма как да останеш защитен. Всяка преграда може да бъде преодоляна и всеки човек да се превърне в мишена. За да не се окажете с изпразнени банкови сметки, източена лична информация и блокиран компютър, внимавайте с паролите си, поддържайте антивирусната програма и създавайте копия на важните за вас файлове и снимки на външен носител. Това съветва един от най-добрите български специалисти в сферата на киберсигурността Любомир Тулев. Най-незащитеният фактор в съвременния технологичен свят си остава човекът, категоричен е Любомир Тулев. Колкото и модерни защитни системи да приложим за опазване на финансите и личната си информация, винаги оставаме уязвими, а киберпрестъпниците са отлични психолози. Всъщност над 60% от случаите всяка една кибератака започва именно през опит да се таргетира, да се именно първо наблегне върху атака върху самия човек, даден служител, дадена компания, например, ако се набелязва за кибератака дадена компания. Именно 60% от случаите започва атака първо върху човека, върху служителите и едва след което започва атака върху самата инфраструктура на компанията. Опитът ми като служител на ГДБОП, а сега и като специалист в частния сектор, показва, че хакерите винаги са крачка напред пред нас, заявява Любомир Тулев. Докато технологичните решения просто са забавени, защото всеки ден, пак казвам, може да се открият нови и нови уязвимости и за да отговориш с едно технологично решение за защита, ти неимоверно вървиш след тези атаки. Наивно е да си мислим, че можем да запазим анонимност в съвременния свят. Ние сме следени винаги, по всяко време, категоричен е киберспециалистът. Човек, който в днешно време не е разбрал начинът на действие на тези големи гиганти, като Facebook, Google, Twitter, той наистина просто може да си мисли, че не е следен. Това са компании, услуги, които ние ползваме в интернет, които ние получаваме тази услуга безплатно, но на практика хората не осъзнават, че това, че получаваш една услуга безплатно, всъщност ти плащаш. Това, с което плащаш, са твоите лични данни. Защото социалната мрежа, малко от информация от кухнята, бидейки представител на социалната мрежа, по-скоро на връзката за полицията с Facebook за България 7 години, трябва да ви кажа, че наистина това е компания, която разполага с страшно много информация за нас. Facebook знае по всяко време къде спим, къде се намираме. Всеки един разговор бива обработван, бива записван, бива анализиран за нуждите на маркетинга, дори ако щете. И забележете, че Facebook, например, също така е собственик и на другите две основни услуги, които ползваме в интернет, Instagram и WhatsApp. Mm-hmm. Тоест това всичко е свързано. Не се очудвам, когато, например, мой приятел ми каже, че в WhatsApp е писал с мен зададена тема и в същото време във Facebook получава реклами точно на тази тема изведнъж последствие. Съветите на експерта към онлайн потребителите основно са насочени към това да поддържат лицензирана антивирусна програма на устройствата си, да управляват умно паролите си, като ги сменят на всеки 3-4 месеца, да внимават за така наречените фишинг атаки или съобщения от непознати източници, сред които са изкачащи прозорци и поп-ап реклами, както и за вируси, които най-често идват като предложения за обновяване на програмите и приложенията. Белгия въвежда възрастови ограничения за ползване на социалните мрежи, съобщи правителството. Брюксел планира да определи минимална възраст от 13 години за мрежи като Instagram и Snapchat, като профилите на по-малките деца ще бъдат закрити.
Преди навършване на тази възраст, отварянето на профил ще става само с изричното разрешение на родителите. Мотивите са влизащо в сила европейско законодателство за закрила на децата в интернет, което позволява на всяка от страните членки да избере собствена възрастова граница за социалните мрежи между 13 и 16 годишна възраст. Родителският контрол върху по-малките ще намали случаите, в които децата лъжат за възрастта си в профилите си. По данни на властите в Белгия, всяко четвърто дете на 9-10 години вече използва социалните мрежи. Френският президент Емануел Макрон и премиерите на Великобритания и Канада Тереза Мей и Джъстин Трюдо се ангажираха в ООН до 2030 година всички момичета в света да посещават училище. Идеите им засягат най-вече Африка, където остават множество пречки пред образованието им. Само днес 130 милиона момичета по света не са отишли на училище, констатира Мей на конференцията в кулоарите на Общото събрание на ООН. Тримата лидери обявиха, че Световното партньорство за образование ще получи фонд от 2 милиарда и 500 милиона долара за 3 години с финансиране от техните страни, както и от Обединените арабски емирства, Норвегия и Холандия. Това създадено през 2002 година партньорство работи в около 60 развиващи се страни в подкрепа на образованието. Това е огромно предизвикателство, защото 440 милиона африкански деца трябва да посещават училище до 2030 година, съобщи Макрон. Френският президент отбеляза още, че над 63% от неграмотните възрастни по света са жени и подчерта, че остават много препятствия пред училищното образование за момичетата от бедност и ранно забременяване, сексуално насилие и все още твърде ограничаващи социални норми. Сред предложените мерки за преодоляване на проблема са приемането на закони, осигуряващи 12 години безплатно образование за жените, превенция на ранните забременявания и борба с предразсъдъците към жените. Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп похвали днес от трибуната на ООН смелата си инициатива за мир с Северна Корея. Той обаче предупреди, че международните санкции срещу Пхенян ще останат в сила до освобождаването на Корейския полуостров от ядрено оръжие. Преди една година от същата трибуна президентът на САЩ нападна остро севернокорейския лидер Ким Чен Ун и заплаши Северна Корея с пълно унищожение. Тръмп вече не нарича Ким човека ракета. Посланието му е различно и носи благодарност. Пред Общото събрание Тръмп каза, че оценява стъпките, предприети от Ким за освобождаване на Корейския полуостров от ядрено оръжие. Американският президент посочи, че реактивните снаряди и ракетите вече не летят от Северна Корея и не заплашват съседните страни. Независимо от похвалите на Тръмп обаче, американската администрация изтъкна, че Пхенян се движи мудно към изпълнение на целите, поставени на срещата на върха в Сингапур. Думите му дори предизвикаха шумно оживление и смях сред присъстващите. Десетки държавни глави и делегати в залата. Не очаквах такава реакция, но няма проблем, отвърна американският президент невъзмутимо. Според него, Съединените щати сега са по-силни от всякога, по-сигурна и по-богата страна, отколкото преди той да стъпи в длъжност през януари 2017 година. Ние защитаваме Америка и американския народ, защитаваме също и света, отбеляза президентът. Тази администрация отстоява американския суверенитет и не желае да управлява, да контролира, да бъде хегемон в световен мащаб, продължи държавният глава. САЩ зачитат правото на всяка страна да спазва своите обичаи, вяра и традиции и никога няма да поучават другите страни как да живеят, как да работят и каква религия да изповядват, но очакват и другите страни да зачитат американския суверенитет в замяна, подчерта Доналд Тръмп. Има сигнали за корупция срещу депутати от всички политически сили. Въпросът е дали ще можем да съберем достатъчно данни, които да предоставим на прокуратурата. Това каза председателят на Комисията за противодействие на корупцията и отнемане на незаконно придобитото имущество Пламен Георгиев. Той съобщи, че депутатът Делян Пеевски е бил проверяван вследствие на подаден до комисията сигнал.
тъй като срещу Пеевски няма повдигнати обвинения, експертите не може ли да направят проверка по същество на цялото му имущество, а само по документи. Проверката не е установила никакви нередности. Георгиев каза още, че общо 148 души от тези, които по закон са длъжни да подават имуществени декларации, не са направили това досега. Сред тях са 23 кметове, председатели на общински съвети, главни архитекти, 66 директори на болници и един бивш депутат. Настоящите народни представители, както и министрите от кабинета Борисов 3, вече са предоставили изисканите документи. В ръцете на съда пък има общо 288 дела, свързани с запор на имущество, по които се очаквало магистратите да се произнесат. Морският бозайник Белуга е бил забелязан в Темза, недалеч от Лондон, на стотици километри от обичайния си хабитат в моретата в Арктика. Не мога да повярвам, че това не е шега. Белуга в река Темза сподели в социалните мрежи експертът еколог Дейвид Андрус. Според биолозите, невероятно е белуга да търси храна в река Темза. Шокирана съм от веста, че морският бозайник Белуга вече населява Темза. Това съобщи биоложката Бет Клайн и изрази опасенията си, че белугата може да загине в реката. Губернаторът на американския щат Кънектикът Даниел Малой може и да си е мислил, че ще даде изключително сериозна пресконференция относно туризма в щата в аквариума в американския град Мистик, но явно не такива са били плановете на белугата Джуно, един от обитателите на Мистик аквариум. 15-минутна пресконференция се състоя точно пред аквариума на Джуно, който реши, че има нужда от внимание. Ето защо през цялото време на събитието огромният кит правеше фотобомби на управителя на аквариума Стивън Коун и на губернатора на Кънектикът Даниел Малой. С това се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер!